ми се бързе, ле, ле. Какви момичета да харесвам? Харесвам хубави момичета, дето на мене да ме харесват. По принцип нямам някакъв идеал за момичета, нали? Чай си намаля музиката, че сигурно не се чувам. Значи, по принцип нямам хубави. Напротив, има хубави момичета. Има много грозни. Ау. Да ти дам един прост пример. Михайла Братанова. Майко. Казах вече за нея, няма да коментирам повече. Значи, какво да ти кажа, има... Да е хубава, в смисъл... Да изглежда свясна. В смисъл, първото впечатление е най-важно. Той характер, като не съм опознал, да я знам. Мене е задължително да е някакъв топ модел, нали? Нормално момиче. Той ми трябва на мене. И после като я опозная, ако видя, че е сериозна, що пък да не се получи нещо сериозно. Трябва ми някаква сериозна приятелка, не ми трябва някаква да се ебе нараво и надясно за без пари, за жълти стотинки да й порят газа ми. Няма смисъл от такива момичетата. Те, въпреки че повечето са такива, закосай ме, бах ти курвите. Номер едно. На здраве. И че трябва ми сериозно момиче, не е някаква лиглата е с обеме и тъй като кашон, разбираш, квадратна глада има, като телевизор. Е така. Най-добрата фирма наша е... И да знам, че като е с мене, ще е с мене. Не ми трябва друго. Никъде е с мене да е с още трима. Нали, то няма смисъл от такова нещо. Защото аз, примерно, кое обичам, тя кой се ебе наляво надясно, каква обичето или я знам. Той нищо не е. И зато и сериозно ми, че аз зато и нямам и в момента връзка, защото то няма просто сериозно. Всички си гледат парички, марички. Нямам пари. Като няма пари, няма хубави момичета. Следователно, не ми трябва приятелка. Така че, приятна вечер. Ако искаш, пак ми пиши, защото ми е скучно. Айде!